винаги ми е била интересна митологията. Смятам, че в митовете митовете са пътепоказатели за всеки един от нас. И не случайно Одисеята е класическото произведение, което нашата култура, общо взето, се движи по нейната мъдрост и по нейните пътепоказатели, така че мита за Одисей може би е един от най-човешките, най-важните. Смятам, че трябва да бъде разгледан. Всеки от нас има представа, винаги си говорим за Одисеите на този и на онзи. По инерция сме свикнали да описваме Одисеята на някой човек, който всъщност е приключенец, на когото му случват различни премеждия, препятствия, който едва ли не е авантюрист, пътешественик, търсач. Всъщност митът и историята за Одисей е много повече от това нещо. Даже тя не е историята на търсача, тя не е историята на приключенеца, тя е историята на човека на връщането, на завръщането. Защото аз съм ви нахвърлял, за да не забравя, няколко основните точки от премеждията, въобще пътешествието на Одисей и цялата история, за да може да знам, че като си говориме, има опорни точки на цялото повествование. Но всъщност от сега ще си кажем, че това, което за мен е вълнуващо в този мит, че той е мит за връщането, а не за пътуването. Това не е мита на приключенеца, който отива, за да постигне нещо. Да, началото на цялото на цялата история е тръгването, пътешествието с Язон, аргонавтите, оттам нататък Одисей просто е един от героите. Един от хората, които са тръгнали на война. Той тръгва там да завладява Троя. Одисей е цар на Итака, тръгва да завладява Троя и той просто е един от многото герои, които участват в това приключение. И самият той не се отличава от другите по някакъв начин, освен със своята находчивост и хитрост и умност. Тоест Одисей не е този супергерой на Марвел, за който би трябвало да бъде Ахил и другите. Одисей е приспособимия човек. Одисей е адаптивния, Одисей е хитрия, Одисей е този, който може да мисли, да се справя с различен тип и вид изпитания, защото нашата човешка същност и нашия човешки път всъщност ни изправя пред различни изпитания. И само в някои от тях силата може да ни помогне. Така че историята на Одисей не е пътуването, е завръщането. Нещата, защото това е като една метафора на разделението на живота, на тази ненаситна, лекомислена страст към приключения, безумна, понякога порочна, понякога неоправдана, защото те всъщност стигат да завоюват, те са завоеватели. Тази младежка дързост, както се казва. Но втората част е по-важна. Тя е връщането назад. Тя е завръщането към корените. Тя е завръщането през целият натрупан опит, през всички препятствия, през всички тежести, през всички изкушения, през всичко, което си минал. Какъв се връщаш вкъщи? И ако просто беше мита за завръщането към началото, един вид, кръговрата на живота и така нататък, щеше да бъде банален мит, но Омир не е банален. Най-ценното е, че той разказва за завръщането, когато се връщаш вече променен, вече различен, вече озрял, вече способен да промениш другите и да промениш нещата около себе си. Когато вече си надраснал себе си. Не просто кръговрата. Връщането е в по-висока точка на живота. Това, което е важно и помага всъщност във всичките истории, ще го видите на Одисей, че той непрекъснато се съветва с боговете. Т.е. той винаги разчита на мъдрите съветници. Той винаги разчита на силата, която е извън него, за да може да му даде идеите, ако щеш, мисленето, абсолютно всичко друго, за да може да се справи с нещата. Тоест, когато разгледаме, като споменем другите неща,
ще видите, че всъщност това смирение, което има Одисей, е нещо, което всъщност много малко хора забелязват, според мен, четейки този, защото всеки чете по свой си начин, четейки този мит, защото той винаги разчита на мъдри съвети. Неговата постоянна съветница е била Атина, богинята на мъдростта. Той бил приятел и с Бог Еол, слушал го и него, затова ме подарил ветровете. Тук в случая, нали, Бог Хермес, нали, му е помогнал да се предпази. Той му казва как се предпази от магиите на Кирка, която омагиоса, както казах, хората му ги превърнала в свине. И тогава той по много хитроумен начин убеждава да върне предишния образ на екипажа. И след това, но това му отнело 1 година. Той остана 1 година на този остров. Тоест, до тук вече само дори да са тези премеждия, си даваме сметка, нали, през какво може да захвърли съдбата човека, независимо, че толкова магично, че толкова приказно е разказано цялото нещо, но всички тези препятствия и премеждия си имат символика, която е така приложима в нашето ежедневие, в нашия живот. Затова ви го разказвам. Пътешествието е метафора за живота. Друго, че в нашия живот ние винаги ще срещаме изпитания и трябва да го приеме като букварна истина това нещо. Защото ако някой смята да тръгне някъде и от тук нататък пътя да му е гладък, в смисъл това няма как да се случи. Това не е реално и си живота винаги ще опровергае. Не е случайна тази поговорка, че спокойното море не произвежда добри моряци и добри капитани. Ние ще минем през житейски бури и ако искаме да бъдем в живота, ние ще бъдем през тези бури. Ние ще бъдем през тези премеждания, ние ще бъдем през тези изпитания и изкушения. Примерно, да кажем, изпитанието с сирените, през което минава Одисей. Много, много важно. Това е нещо, което всеки от нас в живота се среща безброй пъти. И това е символа, сирените е символа на изкушенията. Толкова силно, че ще погуби. И ние трябва да знаем как да устояваме. Когато знаем, че сме слаби, да предприемем мерки, които ще ни забранят, които ще ни попречат да се подадем на тази привлекателна сила, която знаем, че ще бъде деструктивна за нас.